В хотел Черноморе сме, ето да покажем стаята. Черноморе, страхотният хотел на Варна, само това им е страхотното, гледката. Повече никога няма да стъпя тук и на всички мои приятели само да кажа, ако влязат в този хотел, жестоко ще жаляват. Водата беше лайняна, с извинение, беше ужасна, на 2 пъти включваме водата, не може да се изкъпим нормално, плюс това насъбусат с някакви машини в 8:30 сутринта. Просто искам да знаете всички, че това е най-шибаният хотел, който, и най-важното да кажа, в хотела си забравих душгела, който съм си го купил специално от Германия, няма значение каква марка и какво що. И е чисто нов и го използвам за първи път тук, за да не им ползвам шибаните душгелове и шампуани, мизерни. И ми казват, че не може ли да ми върнат душгела, защото бил празен според тях и те го изхвърлили. Мерси. Ако искате да ви украдат хубаво и да се чувствате в най-голямата мизерия в центъра на Варна, заповядайте тук. Благодаря за вниманието. Айде!